Здравейте хора, това е едно клипче, което реших да направя. Всъщност реших да започна поредица, която да е как се прави. И в първият епизод ще ви покажа как да си инсталирате FIFA 14. Ето я, аз имам инсталирана. Линк ще има в описанието, откъде да си я изтеглите. Отваряте торентът и изпълнявате файлът с Diamond Tools. То всъщност се казва монтирате с Diamond Tools. Както казах, линка ще има в описанието. Това е първият епизод. И тук избирате отвори папката, за да се покажат файловете. И натискате ето тук Setup. Изчаквате. И ви се отваря ето това меню. Вие натискате Next. Избирате си къде да ви се инсталира играта. Аз ще тук в диск C няма място. Затова ще избера в диск D. Трябва да ви пише Pass. Натискате Next. Така. И тук отмятате, ако искате да имате десктоп иконка. Аз съм го отметнал, за да ви се създаде ето това. Отмятате, за да имате в старт менюто, ако искате. Аз също имам. И тук мисля, че тези две ето вие се избирате и натискате Install. След като натиснете Install, FIFA-та ви би трябвало да е готова. То ще ви се изтегли. Не знам дали имаше. И тук след като го отворите, тук ще ви излезе ето това. gigagames.net и ето това. Значи играта ви би трябвало да е инсталирана правилно. Не съм сигурен дали имаше крак, понеже бях инсталирал. Я да видим имаше ли. Това го отваряте и както виждате няма крак. Отваряте си FIFA-та, то ще ви се създаде. Тук си избирате на китайски или на английски. Аз разбира се ще си избера на английски. Натискате Launch Game и изчаквате, играта ви се включва и вече вие си избирате какво да правите. Надявам се да съм помогнал. Аз бях Валери Бол. Това е старият ми канал. Аз бях Turbo Gamer и ще се видим другия път. Линкът за играта ще го има в описанието.